本当に不審者の集中。Не, но это не вопрос, что был уборка, не был уборка, не был обратно правил, да был уборка, не обратно дома. Четыре, что вы сразу старался, не Аз по-низко да лети. Чуми, сега се да по-низко. Айде готов, в себе си имаш, давай. Следи си готов, айде.
esses momentos que os dois, pai. Ай, Гуго, стабилен, стабилен. Стабилен и напред, ай. Те правим сервис крачка напред след това, ай. Разчити ситуацията, тази може. Категория е, че да, да, айде. Това ще го спрашива се на права по фенча. Чуми и ви.
Я вчера еще здесь кофе заработал. Втори път. Thank you.
си казал, дай не как се навести. Ай го, навести се хубаво, айде, айде краката. Чуче резултата малко лъжа. Чуме за малко. Добре играеш на кадър, извръзката си много предвидим. Малко по-уверен. Както за тебе, това е една лична точка. Че не ви закадам.
go. Бързи си позитивно, това ме интересува. Айде. И като сетиш момента активно, браво. Работиш със себе си. Браво, браво. Случи, като го дърпаш напред, ти опа и да. Ай го. Ще ти запитам само през тъпшлик. Не, аз кога му се върти. Фокен, чудес.
на брат на страни, че ме ще упора в крачка. То е закъснял, само трябва да вдръхнеш. Слайсове, дропшот. Тя някакъв път му вземе страха, завърши ме. С лунър, такъв, не е дропшот. Последните матчове на списък първо. Охо, да! Браво!
влезал, бе. Не. Долу е едно назад на главата. Ако тъкло е зимата. Че. Добре, добре, добре. Като дойде развръзката решителен, какво решиш, това правиш. Без колебания. С мяч. Или остави да тупне, защото играеш бекхенд с мяч. Искам при развръзката да си решителен. Какво решиш, това е. Не, няма колебание. Събран. И влезеш на корта решителен.
имаш ли толкова вътре на решителен, каквото решиш, но го измисляш правилно. Хайде! Файфон! Добре, извинявай, нямам за телата дразни, извинявай, концентрирай се. Хайде, хайде. Ти го дизи, беше 15-40, на тази деца спана. Не е върна преди, че... 40 беше. Защото на деца дете.
Ай, го. Ай, чакай, купаме ти мога. Докъде може? А ти после го сваляш на компютъра? Пишу на Ай, го. Какво мислям, ще правиш 100%? Не, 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 не. Виждам колко е. Извинявай, да кажа.
тази чешта звука. Тихо, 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 но това ме държат нервите, ще направим. Хайде го. Що реши ему дашь прорисать? Ай, стопи здорово.